Здравейте, приятели, аз съм Митко. Днес ще ви покажа как да си смените версията на 1.6.2 на Bucket сервера. Първо, това е много лесно. Ако си питате, вместо гледате английски клипчета, сега ще ви покажа. Първо пишеме Bucket Download. Така, би трябвало, да, ето, и отиваме на този сайт www.bucket.org, download, scrap bucket, ще го имам в описанието, и ни трябва тук я търсиме, не, тя още не излезе, трябва да излезе recommended build, но нали, тегли ми се тази, но ако има recommended build, тя ще бъде в зелено. Препоръчвам нея да си инсталирате. Значи взимаме, теглиме го. И тук запазваме. Така, малко бавно ще се изтегли сега. О, даже виждате, преди беше 12,5 мегабайта, сега са направили на 14,5. Аз ще спра за... Ще спра тези... За да се свали по-бързо. Ще спра на пауза клипчето и когато стане, ще го пусна. И ето ни отново след рекламите! Така снимам. Добре, свали се, сега взимаме това. И го преименуваме на craftbucket.jar. Опа, bucket.9 и скрада снима. И значи това е също, това е сайт сервера. Значи готово. Ето той е миналия, който е на, ето виждате, 12,3 билки. Изтриваме го и го слагаме този. И ако сте гледали моите клипчета, нали, как се прави сервера, първо на лицата по друг bitwithnotpath++. Там много добра програма, трябва да се инсталирате, линк в описанието, ако искате да се занимавате с сервери, трябва не. А колора е за света на буквите, които ще пише. Така. Сега го слагаме това на трю. За да може и готово. И всъщност преместихме го само. Не. О. Да, просто трябва да го обнови или F5 натискаме. Да, е тук вече. Ами и сега просто ни остава да натиснем start.bat. И начин. Ето го. Starting Minecraft Server Version 1.6.2. На английски. Сега стартираме Майнкрафта. What the fuck? Добре. Това го махаме. Айде. Това е Magic Launcher. Следващия път ще направя как се инсталират модове. Те се инсталират с Magic Launcher. Опа, това не е сервер. Да, ето го. Долу. Да видим. Не,
ще помогне. Как ми беше айди? Нямаше да напиша. Може да направи как да си го направи. Така. Как беше сега? Ето го, и сега ще изчакаме малко. Така, е това от миналия път всъщност, когато правих за... за шоповете, за това. И това е всъщност тия. Добре, не се почаква. Ами, виждате, значи едно... сега вече да ви докажа, че... ето всъщност нямаше да мога влеза. Нали, ето, да, едно ще с... къде беше? Его е. Аре, бе. Че въкът не мога да язда. Ето. Еее. Мали, ти сме велики. Така. Значи, ето 1.6.2. Това всъщност беше клипчето. Нали, дано съм ви помогнал. Чао, YouTube.